личностни рискови фактори, които са най-силни при подрастващите и младежите, които спомагат за развиването на зависимости, включително и на алкохол, и неврокогнитивни рискови фактори, които също са и последствия от хронична употреба на алкохол и наркотици. Първо да започнем с съвременната дефиниция на зависимостите. Вие може би вече сте го виждали това, но зависимостта и алкохолната зависимост включително се приема като хронични рецидивиращи заболявания, характеризиращи се с неконтролируемо натрапливо желание или craving, търсене и употреба на вещества, дори с цената на отрицателни здравни и социални последствия. Всички тези неща, един от основните белези на тази дефиниция е загубата на контрол. Контрол върху взимането, търсенето и употребата на вещества и наркотици, която има много ясно изразени неврокогнитивни субстрати. И ще ви по-късно ще стигна и до това. Зависимостите се разбират като цикъл, който се развива, който започва с редовна употреба на вещества или алкохол, въздържание, след това по-тежка употреба или така наречените голяи, бинджинг, което пак след това въздържание отново и хронична употреба или запой, който води до много сериозни невроадаптивни промени в мозъка. Тъй като хроничната употреба на вещества променя начина, по който невротрансмитерите и връзките в мозъка комуникират. Както виждате, тук има две основни фази, които в развиването на зависимостта. Първата фаза се смята за импулсивната фаза на развитие, която е свързана повече с така наречените голяи. Там търсенето, целта е да се търсят еуфоричните ефекти, приятните ефекти от веществата и е свързано и крейвингът е свързан с крейвинг за удоволствие и за тези приятни ефекти. И е свързана тази фаза, се казва liking или харесване на веществото. Когато вече след това започва хронична употреба, тя води до следващата фаза на развитие на зависимостите, която е повече компулсивна. Тя също има елементи на импулсивността и вече в хроничната фаза, но там компулсивността е тази, която движи, която е основната мотивация и която е свързана с загубата на контрол, тъй като те имат компулсивно желание да взимат и да употребяват. Тогава крейвинга не е толкова за удоволствие и за приятните ефекти от веществата, а повече за отмахване на неприятните последици, които те имат, когато не употребяват. Крейвинга е да всъщност да употребяваш, да стигнеш до нормалното ниво, да се чувстваш нормално, а не да имаш удоволствие. В тази фаза много е важни негативните емоции и негативните ефекти, тъй като тя е много тежка фаза и, както знаем, въздържанието и абстиненцията имат, особено алкохолната абстиненция, една от най-тежките абстиненции от всички видове наркотици. И тази фаза се характеризира от нужда да се използва, не от харесване, а по-скоро от нужда за използване на вещества. Така че развиването на зависимост всъщност е свързана с преход между употреба по желание към компулсивна употреба. Преход от импулсивност към компулсивност. Преход от харесване към нужда за вземане. Преход от механизми на положително подкрепление към механизми на негативно подкрепление. И преход от крейвинг за удоволствие към крейвинг за облекчение от негативните ефекти. В момента зависимостта се разбира като състояща от три основни стадия. Първият е стадия на голяя или интоксикацията, binging stage, който е свързан с привлекателност, награди, incentive seeking. Това е, наградите са най-важният мотиватор в този етап. И има определени мозъчни субстрати, които са предимно свързани с базалните ганглии, nucleus accumbens и невротрансмитерите и пептидите, които са включени в тази фаза, са предимно допамина и опиоидните пептиди, които са свързани с харесването на веществата. По време на абстиненцията основният мотиватор са негативния ефект.
И в този момент се ангажират други системи в мозъка, които са свързани повече с стреса. Като, например, амигдалата, вентралния стриатум и невротрансмитерите и пептидите също са различни. Те са невропептиди и трансмитери, които са свързани предимно с стресови състояния, като норепинефрин, динорфин и така нататък, или кортикотропин релизинг фактор. И третия стадия е стадия на свръхангажиране и очакване, или този на крейвинга, който всъщност движи, който прави зависимостите да бъдат хронично релапсиращи разстройства. Този стадий замесва други части на мозъка, като орбитофронталните части на мозъка, директно над очите, medial prefrontal cortex, anterior cingulate, insula, hippocampus, и там трансмитерите вече са глутамата, който е един от най-разпространените невротрансмитери в мозъка. Обаче, въпреки че много хора употребяват алкохол, както видяхме статистиките, които доктор Кожухаров представи, всъщност много малко хора стават зависими и развиват зависимост. Някъде между 6 и 10% горе-долу от хората развиват зависимост. Така че въпросът е защо някои хора могат да употребяват без да развиват зависимост, а други хора са на по-висок риск и употребяват и развиват. Така че личностните фактори са едни от основните, които се смятат при младежите, преди да вече да са развили зависимост, се смятат за едни от основните рискови фактори за развиване на зависимост. Въпреки че има най-различни личностни фактори, най-големия 5-факторен модел за личността, тези 5 фактора не са всъщност определящи за това кой ще развие зависимост, а има по-тясно характеризирани фактори, които изследванията показват, че те водят до зависимост. И всъщност то не е един фактор, а са 4 личностни фактора, които са най-доказани за развиване на зависимост. Единият е импулсивността, втория е търсенето на усещания, третия е чувствителност към тревожност, което не е точно тревожност, а е чувствителност към физиологичните симптоми на тревожност и катастрофизиране на тези симптоми като нещо много страшно. И четвъртия е безнадежност или негативно мислене. Те съвпадат горе-долу на тази типология, която доктор Кожухаров преди малко спомена. Тези 4 личностни фактора са свързани с различни мотивационни профили, различни неврокогнитивни профили, специфични коморбидни разстройства. Всички от тях са свързани с употреба и зависимост към алкохол, но някои от тях са свързани също с употреба и зависимост към специфични видове вещества, като опиати, стимуланти и така нататък. Тези фактора предсказват кой ще развие проблем на употреба на психоактивни вещества сред младежите, също предсказват риск от ранно начало и злоупотреба с алкохол и бърза ескалация и развиване на зависимост. Това е един модел, който предлага тези 4 личностни фактори, предложен от доктор Патриша Конрад в Монреал. Ето виждате ги отляво с 4-те фактора. По средата са техния характерен неврокогнитивен и мотивационен профил. Например, импулсивността е свързана с намалена способност за инхибиране на реакциите и емоционална реактивност. Тя е свързана също с употребата на стимуланти по-специално, освен с алкохол. И коморбидни състояния са тези на хиперактивност в детството, поведенчески разстройства и антисоциални личностни разстройства. Втория фактор, търсенето на усещания, е свързан с чувствителност към награди и към стимулиращи, възнаграждаващи свойства на веществата. Той няма определен, не е свързан с определен вид вещества, а е просто свързан с употреба на най-различни вещества, стига само те да са нови. И не е свързан с коморбидни състояния. 2 от тези фактора, импулсивността и търсенето на усещанията, са екстернализиращи, а 2 от тях са интернализиращи, като безнадежността и негативното мислене, което се характеризира от негативно възприемане на себе си, света и бъдещето, и реактивност към стрес. Той е свързан предимно с употреба на опиатни видове вещества и с разстройства на настроенията като коморбидност. А четвъртия фактор е чувствителност към тревожност, който е свързано с чувствителност към страх, опасност, загуби, свързане с употреба на бензодиазепини най-вече и с тревожни разстройства.
Тези рискови фактори се оценяват бързо с една кратка скала, Substance Use Risk Profile скала, която се състои от 23 въпроса, които са събрани от различни други въпросници, като тези, които са листвани тук. Тази скала миналата година с доктор Милчева я адаптирахме за България и тази е свободна, ако някой иска да я използва, можете да се обърнете към доктор Милчева да я споделиме, но тя е доста, въпреки че е много кратка, тя много точно може да определи кои развиващи се могат да развият са по-рискови фактори. Хубавото е, че тези рискови фактори вече има терапевтични програми, поведенчески програми, като тази програма за превенция, която се казва Preventure, която специално адресира всеки един от тези 4 рискови фактора. Това е много кратка програма, която се състои от 2 сесии по 90 минути в групов формат, обикновено се прави в училища, тъй като целта е да се предотврати злоупотребата при младежите. Резултати от тази програма, вече до сега са правени 7 рандомизирани клинични изследвания с програмата Preventure. Резултатите от нея показват, че младежите, които са минали през тази програма, първо започват да използват алкохол и вещества по-късно в сравнение с другите, които не са минали, а тези, които започват, употребяват по-малко. Така че дори самото забавяне на започването на употреба е много важно, тъй като знаем, че зависимостта е най-сериозна. Колкото по-рано се развият симптоми на зависимост, толкова по-сериозно и сложно е заболяването и сложно за лечение. Тази програма също адресира и тези фактори и коморбидни състояния, които са свързани с личностните рискови фактори, като депресия, намалява депресия, тревожност, панически атаки и поведенчески проблеми при младежите. И едно от най-обнадеждаващите неща е, че програмата също може да се прави от учители, от добре обучени учители в училища, което позволява тя да бъде много по-широко разпространена и да достигне най-много хора, вместо те да идват при нас в клиниките за лечение. Това до сега бяха личностните фактори. Те са свързани повече с развитие при младежите. В момента се разглеждат дали тези личностни фактори също могат да адресирането чрез тази програма Preventure, дали може да намали рецидива при тези, които вече са зависими, но изследванията все още не са достатъчни в тази област. Сега искам да превключа и да мина малко, да говоря малко за неврокогнитивни рискови фактори за зависимости, които от една страна са рискови фактори за развиване на зависимост, а от друга страна са и последствия от хроничната употреба на вещества. Това е един модел, който наскоро предложихме с Патриша Конрод, която е авторката на тази програма. И се опитахме да видим кои са определените неврокогнитивни профили, които отговарят на импулсивността. Тъй като импулсивността е един от тези фактори, който има най-много разпространени неврокогнитивни последствия. Въпреки че ние мислим за импулсивността като личностна черта обикновено, тя има много различни измерения. Тя, например, е част от, може да бъде проявена неврокогнитивно, като нарушение във вземането на решения, неспособност за отлагане на награди, такава моторна импулсивност, която е неспособност за инхибиране на моторни реакции, бързо реагиране, без да се обработва целият стимул. Тук нещо не е излезло, съжалявам. В момента ще говорят и тези когнитивни фактори са свързани отделно с специални разстройства, като част от тях са екстернализиращи, като хиперактивност, поведенческо разстройство, а част от тях са интернализиращи, като депресия, тревожни разстройства, фобии, обсесивно-компулсивни разстройства и така нататък. Импулсивността всъщност е един от най-важните фактори, особено в 21 век, в който живеем, тъй като за първи път в историята на човечеството ние живеем във време, по което храната е широко достъпна, наркотиците са лесно достъпни, работата ни е уседнала и не се движим, залети сме с информация от всякъде и всичко това ни подтиква за незабавно задоволяване на импулсите. Така че
това контрола върху импулсите, някои изследователи предлагат, че това е всъщност една от основните цели на 21 век, така както ограмотяването е била от основните цели на 20 век. Тъй като изследвания също показват, че деца, които ако се проследят от 3 годишна възраст, в продължение на 30 години, например като едно изследване от Тери Мофит в Нова Зеландия, могат да се предвидят деца, които са, имат намален контрол върху поведението, по-висока импулсивност като малко, като се проследят във времето, тези деца имат много отрицателни, много негативни последствия във всякакви области. В здравна област те са имат повече хронични заболявания, повече зависимости, повече напълняване, други видове зависимости, освен наркотичните. Също те са свързани с по-лошо финансово положение, много заеми, кредити и така нататък. Също с криминални прояви и така. Така че тя е много предиктивна в продължение на много дълго време как ще се развие човека. Импулсивността, както споменах, е един от най-сложните и мултидименционални конструкти, в които изследваме в психологията. Най-общо казано, тя се разделя на два основни вида. Един е импулсивността като черта, която може да бъде проявена като личностна черта или темперамент, както преди малко показах на модела, но също тя е симптом на психиатрични, когато тази личностна черта премине е екстремна, тя вече става симптом на различни видове психиатрични и личностни заболявания и всъщност тя се смята в поне по американския DSM за един от най-често срещаните критерии в DSM-а, който присъства поне на 18-20 различни заболявания. От друга страна, импулсивността също отразява, има по-временни характеристики, което е свързано като състояние, моментно състояние в момента, която става все по-важна в изследванията, свързани с зависимостите, тъй като алкохола и наркотиците променят състоянието на човека, а не техните дълготрайни личностни черти. Този вид импулсивност като състояние се измерва най-вече с неврокогнитивни тестове. И самата неврокогнитивна импулсивност допълнително се разделя на два вида. Едната е свързана с импулсивните избори и вземането на решения, т.е. което е свързано както с вземане на решения, свързани с отлагане на наградите, така и с вземане на решения, свързани с риск. Тъй като този вид импулсивност, невроизобразителни изследвания показват, че тя е замесена с много центрове, мозъчни центрове, които са свързани с контрола върху емоциите, често хората я наричат топла импулсивност. Има втория вид неврокогнитивна импулсивност, е тази свързана с импулсивните действия и инхибирането, или по-скоро невъзможност за инхибиране на реакции, което е свързано както с импулсивни действия, целенасочени импулсивни действия, така и с търсене, действия, свързани с търсенето на награди. Също тя е свързана и с компулсивни действия, които са вече са станали, под компулсивни имам предвид действия, които вече са станали автоматични и са превърнати в навик. И навик е един от основните характерни черти на зависимостите, тъй като по-късните фази на зависимост са свързани вече с мозъчни системи, които са медиират навиците. Тъй като този вид импулсивност не е толкова свързана с контекста или с определената ситуация и не е свързана с емоционалните центрове на мозъка, тя се смята също за студена импулсивност. Това само да ви покажа как ги измерваме в лабораторията. Тук в България правиме от 15 години такива изследвания. Това е един от най-често срещаните неврокогнитивни тестове за измерване на когнитивните избори, свързан с вземането на решения, който е направен така, че да наподобява истински, като хазартна игра. И участниците виждат тези 4 тестета и им е даден $2000 на заем. И целта е да спечелят най-много пари, като теглат от различните тестета. Има 100 трайла таска. Тестетата А и Б са рискови тестета, свързани с високи награди, но и с много по-високи загуби. А тестетата С и Д са по-малко рискови тестета, които са свързани с по-малко награди, но и по-малко загуби. Така че е по-благоприятно да се избират от тестетата С и Д, повече пари може да се спечели накрая, отколкото от другите две тестета.
какво става? Това показва едно от първите изследвания на Антуан Бешара, който направи с този тест. От ляво показват как процедират контролите, които нямат никакви зависимости. Както виждате, хората обикновено започват да взимат от тестетата А и Б. Негативните резултати са свързани с тях, а позитивен резултат отразява, че те избират от тестетата С и Д, които не са рискови и които са по-адаптивни. Така че контролите се научават много бързо, като ги ударят с една-две големи загуби, се научават и си преместват изборите на по-малко рисковите тестета. От дясно са показани е показано действията на хора, които имат лезии в вентромедиалните части на префронталните част на мозъка, които, както виждате, изобщо не могат да стигнат до по-малко рисковите тестета. По средата са резултатите на зависимостите на зависими хора от алкохол, които, както виждаме, са по средата между контролите и тези пациенти, които имат лезии в вентромедиалните. Така че това е един от най-характерните белези на зависимите. Да не могат да взимат адаптивни решения, които да са свързани с постигане на техните по-дългосрочни цели. Въпреки това, този тест е много сложен и освен вземане на решение, той е свързан с много допълнителни процеси, като например памет. Трябва да запомниш кои тестета са добри, кои са лоши, които не всички хора могат да направят. Също така някои хора са много по-чувствителни към наградите, така че те поради тази причина могат да избират само от високорисковите тестета. Други хора пък не са достатъчно чувствителни към загубите, което също води до нарушени вземане на решения. Това показва едно изследване, което направихме в България с тези тестета, където показваме, че две групи зависими. С зелено са показани опиатните, амфетаминови зависими, с синьо са хероинови зависими, а с червено са контроли. Както виждате, и двата вида зависими се представят по-зле на този тест. Но няма разлика между различните видове наркотици. Обаче, като направим изследване с когнитивно моделиране, което е прилагане на математически модели, чрез които стигаме до тези латентни процеси, които са свързани с вземането на решения, показваме, че увреденото вземане на решение е свързано с съвсем различни механизми при зависимите към опиати и тези, които са зависими към амфетамини. Тези, които са зависими към амфетамини, са увредени поради свръхчувствителност към награди, докато тези, които са зависими към опиати, са увредени поради недостатъчна чувствителност към загуби. Това е много важно, тъй като това ни показва какви са механизмите на тези процеси и това от друга страна ни предоставя нови таргети, с които може за които може да развиваме различни видове интервенции, така че да се поправят този вид байаси. Друга много важна важен тип импулсивни избори е свързан с delay discounting или невъзможност за отлагане на награди, което е предпочитание към малки незабавни награди спрямо големи награди, на които са отложени във времето. Има някои хора, които просто не могат да чакат за награда, ако тя е свързана с много дълго време. Това е всъщност нормална част на хората, но при зависимите към алкохол и наркотици това е много ярко изразено и се смята като един от най-характерните белези, поведенчески белези на зависимостите и като ендофенотип на зависимостите. Измерваме го много просто с въпросници, като този, например. Какво предпочитате? 10 лева днеска или 20 лева след една седмица? И така варираме времето за отлагане между една седмица до 6 месеца по-напред. И също наградите варират. По-стръмната крива, тази, която е показана с червено, е индекс на импулсивност. Така го измерваме в изследванията. И обикновено зависимите, независимо от какво са зависими, представят много по-импулсивно на този вид задачи. Импулсивните действия са по-различни, където е свързано повече с трудност за инхибиране на моторни действия. Много е по-често срещано при хиперактивното заболяване при децата.
И сега, тъй като съм в България, искам също да покажа изследвания, които правим тук от доста години с колеги в София от Българския институт по зависимости, двама от които са тук. И защо тези изследвания са спонсорирани от Националния институт на здравето в Щатите, където изследваме чисти опиатно и амфетаминови зависими в София, тъй като целта на изследванията е да се разберат кои дименсии на импулсивността са общи за всички видове зависимости и кои са специфични за различни видове вещества. Като в нашия случай се спираме върху опиатите и стимулантите. Правиме много подробна тестуване на различни видове импулсивност, което взима около 8 часа, две различни сесии. Изследваме импулсивността, неврокогнитивни признаци на импулсивност, личностни признаци, психиатрични признаци на импулсивност, също рискови поведения, като сексуални или взимане на наркотици, тип рискови поведения. И наскоро публикувахме едно изследване, което чийто въпрос беше кои дименсии на зависимостта най-точно могат да предвидят кой е опиатно зависим и кой е зависим към стимуланти. И от 54 предиктора, които вкарахме в нашите статистически модели, се оказва, че само един от тези предиктори предвижда кой предвижда и двата вида зависимости. И този предиктор е психопатията, което е едно заболяване, което се смята като екстремна версия на антисоциалното личностно разстройство. И специално тази част от психопатията, която е свързана с импулсивност и антисоциални действия, тя е, която е обща за тези заболявания. За разлика от това, въпреки очакванията ни, се оказа, че хероина, всъщност хероинови зависимости, те не са свързани толкова с висока импулсивност, а напротив, те имат по-ниска моторна импулсивност, по-ниска импулсивност на вниманието, имат намалена агресия, имат по-намалени вземане на рискове. Но от друга страна пък имат повишени депресивни разстройства, повишена тревожност, имат също намалено търсене на усещания. А за разлика от тях, тези, които са зависими към амфетамини, те са повече от тези, които имат много изявяна търсене на усещания. И тази delay discounting, вид импулсивност, която е невъзможност за отлагане на вниманията. Това показва същите подобни машин learning вид анализи, които го направихме да предвидим алкохолната зависимост. И много интересно, намираме, че същия този фактор психопатия, който предвижда както опиатна, така и стимулантна зависимост, в случая също е най-силният предиктор на алкохолната зависимост. Това пак с българско популация в София. Това е този горе. Както и търсенето на силни усещания е много силно изравено при тях. А от друга страна пък имат, това е този Iowa Gambling Task за вземане на решения, където там имат специално тези, които са зависими към алкохол, имат специални увреди в този вид тест. Така че, в заключение, видовете импулсивност се смятат като едни от най-надежните поведенчески маркери за развиване на зависимости, който може да предвиди и характеризира на различни видове зависимости към вещества. Много е важно, че тези, аз не показах, но тези, например, delay discounting, има отделни психотерапевтични подходи, които се използват да се намалят този вид импулсивност, както и това, което ви показах за програмата Prevention. Така че тези маркери не са само диагностични, но те могат да бъдат и терапевтично адресирани. Така че целта е всеки зависим да получава този вид терапия, който отговаря най-точно на техните лични рискови фактори и предразположения. И може би затова е толкова трудно да се лекуват, то не може да се излекуват, както споменахме, зависимостите, но една от целите за в бъдеще е да се напаснат рисковите фактори на пациента с вида терапия, който се предлага за поведенческа терапия, който се предлага за лекуване, както разбира се, тази поведенческа терапия винаги е свързана с фармакологична вид интервенция, защото тя сама по себе си не може
да помогне толкова. Но това е, видовете импулсивност се смятат в момента като нови поведенчески таргети за интервенция и превенция на различни видове зависимости. Благодаря много и...